земята, левай! Служба военна полиция има своето място. Има своето място с това, че е един вид мост между Министерството на отбраната и Министерството на вътрешните работи в предвид задачите, които изпълняваме. Един мост между Министерството на отбраната и военна прокуратура, например, както и осигуряването на толкова важната задача да осигуряваш сигурността на Министерството на отбраната, на стратегическите обекти в Министерството на отбраната, да разследваш и разкриваш престъпления, както и да осигуряваш толкова важния контрол и по войсковия транспорт, и по спазване мерките на противопожарната безопасност в Министерството на отбраната и българските армии, и по разследването на авиационни происшествия. С една дума, всички тези задачи, които ни са дадени по закон, са много важни и ние сме с претенцията, че ги изпълняваме качествено и с чест и с достоинство. Това е и поводът за възстановяването на служба военна полиция през 1991 година в контекста на новата стратегическа среда за сигурност. Навярно това е и причината военна полиция да е неизменна част от българските въоръжени сили и в исторически план, като пряк участник във войните за обединение на държавата ни, както и в двете световни войни. Военната полиция заедно с останалата българска войска показва примери на храброст и всеотдайност във военното дело. Успоредно с това, тези военизирани формирования са гарантирали реда и безопасността в армията и държавата при пълния спектър от полицейски правомощия. Оперативно-издирвателна работа, охрана, контрол и ред във войсковите поделения, както и във време на национални и международни учения на територията на страната ни, контролиране на движението по пътищата на автомобили с войсково имущество, в това число оръжие и боеприпаси, операции и мисии извън нашата държава, антитерористична дейност и взаимодействие с други органи на реда. Изброеното изисква добра професионална подготовка, силен характер и, не на последно място, достатъчно кураж за изпълнение на ежедневните задължения. А това го знаят най-добре служителите от 5 регионални служби военна полиция. Зоната за отговорност на регионална служба военна полиция Пловдив с директор полковник Теодор Чолев обхваща 6 административни области и 27 000 квадратни километра площ. На тази територия са съсредоточени значителен брой военни формирования на българската армия и военни обекти на Министерството на отбраната. Наличните военни формирования в зоната за отговорност са потенциален обект на заплахи, в това число и по линия на тероризма. Регионалната служба подпомага и изпълнението на дежурството по охрана на въздушното пространство на НАТО – Air Policing, носено от състава на 3-та авиобаза Граф Игнатиево, като осигурява група в готовност за задържане на нарушители, ако същите са приземени на територията на зоната за отговорност. Регионалната служба поддържа и провежда подготовка на декларираното военно-полицейско формирование по изпълнение на цели за способности 2013 към декларираната рота военна полиция. Пристъпете към изучаване на установката, средата на противодействие и привлечете 4 бронирани машини за блокиране на сградата, в която се намира военнослужещи семейството. 169 разбра.
Късне! Ъгъл! Чисто! Напред! Прикривам. Напред! Влизаме! Влизаме! Полиция! Дай земята! Ръцете на двата! Давай! Излизат! Напред излизаме! Излизаме 5 човека! Бързай! Малко. Следен! В зоната за отговорност на регионална служба военна полиция Сливен с директор полковник Диан Цветков са разположени военни формирования и стратегически обекти и дейности, които са част от критичната инфраструктура на въоръжените сили на Република България. Наличието на предна оперативна база на НАТО в зоната за отговорност на регионалната служба е част от предизвикателствата на ежедневието. Веднъж седмично, съвместно с представители на Американската служба военна полиция, се обсъждат въпроси, които имат пряко отношение към сигурността на предната оперативна база и чуждестранните войски, които ползват съоръжението. Част от това сътрудничество са съвместните подготовки с представители на Националната гвардия, Морската пехота и военната полиция на Съединените американски щати за действия по привеждане на личния състав в по-висока степен на опасност. С придобиването на умения като тези, военните полицаи от сектора в Бургас с началник майор Красимир Цонев успешно осигуряват националните и международни учения на военноморските сили. Предната оперативна база предоставя възможности за обучение на военни полицаи по програмата МИЛ, която включва оказване на първа медицинска помощ, техники прилагани при охрана на ВИП лица, техники и тактики за проверка на автомобили и лица, действия при масови безредици. Зулу тук Папа 1, ситуация униформ. Ситуация униформ. Изпълнявам завеса. Зулу тук Папа 1, 2 пешки, въоръжени с огнестрелно оръжие, цивилно облечени, високи около 1,70 м, се отправят към сграда 1000. Делта на ЗУ. Имаме ситуация завеса. 2 лица са проникнали в базата през КПП-1. Край. QRF на ЗУ. Изпълни ситуация активен стрелец в сграда 1000. Край.
Врата отворена! Чистя. Осигурявам. Осигурявам. Иди, бе! Оръжие! Един от осигурявам периметъра, взето оръжието. Проверявам. Иди, човековец! Един убит! Оръжие! Силно на Киорев, още един убит, двама станаха, оръжието е взето. Продължаваме проверката. Зоната за отговорност на регионалната служба град Варна с директор полковник Любомир Дучев се намира командването на военноморските сили, както и голяма част от подчинените му военни формирования и обекти. За осигуряване на сигурността и безопасността на участващите войски в многобройните международни учения, в регионалната служба са отработени въпроси по военно-полицейското осигуряване на реда и сигурността при транспортирането на хора и товари, както и охраната на различни мероприятия. Покажи ми точно къде хвърли пистолет. Е така леко вляво, може би къде е патицата, на 10 метра. Но тук отпреди. Да. От 2006 година в регионалната служба е сформирано специализираното водолазно формирование. Водолазите изпълняват задачи по обследване на морското дъно и на подводната част на плавателните съдове, както и обследване на друго, различно от морското водно пространство и откриване на предмети, веществени доказателства или удавени хора. Добре. За изпълнение на тези задачи те разполагат с необходимото оборудване, а през 2017 година е планирано закупуване на ново такова – лодка с колесар и водолазни костюми. Проекта за изменение и допълнение на Закона за военната полиция, водолазната дейност е заложена като способ за търсене и откриване, което ще даде правното основание за изпълнение на водолазни дейности от регионалната служба. Старшината Киров готов за изпълнение на задачите. Атмосфера 200, нормално налягане, въздух добре, готов за спускане. Добре, спускай. Господин подполковник, докладва лейтенант Стоянов. Извърших суха проверка. Налягане 200 бара. Автоматът сработва, готов за изпълнение на задачите. Добре, спускай се. Маска, шноркел. Зад. Налягане на бутилката 200 атмосфери. Готов за скок. Маска. Супер. Отдясно първи. До мен е лейтенант Стоянов. Въжето, стар сержант Петров, старшина Киров. И изпънат буя, да слезем долу, докато не изпънем буя да е прав, да върви право да се вижда. Четиримата готови за спускане. Долу.
Господин полковник, намерено е оръжието, пистолет, наподобяващ на зигзаг. Седем области, 4 гарнизона, военният университет и прилежащият му факултет авиационен, бази за боеприпаси и стрелково оръжие и площ повече от 25 000 квадратни километра. Това е кратката визитка за регионална служба Плевен с директор полковник Пламен Спасов. Личният състав притежава добра професионална подготовка за изпълнение на поставените задачи съгласно Закона за военната полиция и стандартите на НАТО. Ежемесечно, по разширена програма за подготовка, се провеждат теоретични и практически занятия по военно-полицейска тактика, експлоатация на автомобилната, свързочната техника и въоръжението, огнева и военно-медицинска подготовка, военна топография и занятие по специализирана психология. Регионалната служба има готовност за задържане на нарушители, ако същите са приземени на територията на зоната за отговорност – летище Долна Митрополия. Международният тероризъм се характеризира с все по-голяма асиметричност и непредсказуемост. Това явление не е вече далечно и непознато, а една жестока реалност. Новата среда за сигурност променя и предизвикателствата, изтласква като приоритет антитерористичното осигуряване на въоръжените сили. Специализираната антитерористична група, наречена Сектор за издирване и задържане, е включена в Националния план за противодействие на тероризма, като сили за бързо реагиране. Офицерите и сержантите, които служат тук, се обучават в специализирани бойни изкуства, владеят перфектно различни видове стрелково оръжие, имат и водолазни умения. Те са част от регионална служба военна полиция София, с директор полковник Валентин Димитров. Останалите им колеги се занимават с оперативно-издирвателна дейност, осъществяват охрана и контрол на мероприятия, обекти и лица от Министерството на отбраната и Българската армия, контрол и охрана на транспортни средства, с които се превозва бойна техника, въоръжение и боеприпаси в зоната за отговорност. Като допълнение към изброеното до тук, от лятото на тази година регионална служба военна полиция София започна да оказва помощ на гранична полиция по охрана на държавната граница и по осигуряване на сигурността във връзка с засиления мигрантски поток. И ако трябва да отговорим на въпроса
къде военните полицаи придобиват опит в разностранната си професионална дейност, то отговорът можем да търсим първо в националните и международни полеви учения. Традиция стана ежегодното учение Отвъд хоризонта. Тази година сценарият бе в контекста на съвременната геополитическа обстановка и предизвикателства. Това е част и от подготовката на декларираната пред силите за отговор на НАТО рота военна полиция. Така, в учението бе показано планирането и провеждането на операция от рота по военно-полицейско осигуряване на предна оперативна база при операции на НАТО, с прилагане на всеобхватния подход, заложен в ръководството за планиране на операциите. Участието в международни учения отдавна е професионална необходимост за служба военна полиция. Това е не само начин за сравнение на наученото, не само придобиване на адекватни умения за новите предизвикателства. Това е куража да се изправиш пред собствената си преценка за собствените си възможности. Това е и идеята да продължиш напред към придобиването на нови способности, както бдителен страж. Учение, проведено у нас съвместно с военни полицаи от щата Тенеси, така и Анаконда, учение с голямо международно участие, проведено на територията на Полша, потвърдиха още един път, че българските военни полицаи имат достатъчен професионален опит за адекватна реакция в кризисна обстановка. А споменем ли опита, то няма как да не отделим място и за операциите и мисиите извън страната, в които участват военните ни полицаи. В началото на този ангажимент в различни, повече или по-малко горещи точки, като Косово, Босна и Херцеговина, Ирак, задачата на военната полиция е повече контролна. В Афганистан обаче участието на българските военни полицаи в многонационалната рота, заедно с колегите им от Турция и Хърватия, доказа и професионалните им умения и една особена човечност, присъща на хора, видяли живота в различните му цветове. Наред с типично професионалните успехи, служба военна полиция може да се гордее и с още една изява. Домакинството на военно-полицейския панел на НАТО. На конференции като тази, началниците на военните полиции от различни държави вземат решения какви концепции и стратегии ще се развиват в бъдеще. Търсят общ поглед върху военно-полицейската терминология, поделят място на поуки от практиката, които са установени и анализирани по време на мисии зад граница. Италиански карабинери, жандармерията на Франция, холандската кралска военна полиция, представители от Съединените американски щати, Великобритания, Балканските държави, 20 натовски държави, 5 партньорски взеха участие в срещата. А това си е признание за авторитета на военната ни полиция. Едва ли дадено формирование ще завоюва определени професионални успехи, ако не е достатъчно добре подсигурено с съвременни технически средства, добри автомобили, качествено оръжие. По посока на модернизацията е и придобитата система за снемане, сравняване и архивиране на биометрични данни. Сериозна придобивка, изключително мобилна, която позволява диагностика на пръстови отпечатъци, ДНК и ирисова диагностика. И към всичко това трябва просто да добавим амбицията на повечето от служителите на военна полиция не просто да помпат мускули, а да затвърдят максимата за здравия дух в здравото тяло. Разбира се, 25 годишната възраст по принцип е една много хубава възраст, независимо дали говорим за човешко същество или за служба, защото това е възрастта на
един зрял човек, вече пораснал, вече видял много и една зряла служба. За тези 25 години ключовата дума според мен е за служба военна полиция, това е развитие. Благодарение на моите предшественици мога смело да кажа, че тази служба ежегодно, с бавни стъпки, метър по метър, се развива, което е много важно, защото живеем в толкова динамични времена, че всеки един застой според мен ще е пагубен, да не говорим ако отстъпваме назад. Това нещо съм много доволен на моя екип, на моите служители, че не го допущат. Няма отстъпление назад. Рецептата е много проста. Това, което сме го придобили като способности, с много усилия и със старание се опитваме да го запазим. Придобиването на нови, което е факт, ни прави развиваща се служба, което е много важно в тези времена. Няма как да не споделя моето изключително задоволство, че само преди около седмица Народното събрание прие и измененията и допълненията на нашия закон, което на мен лично показва, че законодателната власт, слава Богу, вижда и прави всичко възможно да ни подкрепя в нашите усилия да бъдем една полезна структура не само на Министерството на отбраната, а да бъдем част от цялата национална система за сигурност, където всъщност ние имаме място.